И во все ручьи буса, под буса, айца смеятва. 31 година. 37 на 29 нори, це родина. Моята майка беше един крак. Моята майка. Баща не имам. Отиде взема вода, имам там чешва. Ця имам сега къщешва, тога не имаше вода. Оде да нарека чешва, да взимам там вода и тя... Я отда взема вода, взема лисето и взема краката и отда бя купая една идея. Боса, без попуца. И това фаза за ръка да не дръпшава и да карам и така я не рачава. Попира се, вика, плача, дишах. И така беше моята любов. Моята жилка такава. Сърмашка, така. Ами да се прикарам във Бос, тега веке, лишка 67 години сме веке заедно. Как да е сватба? Сватба не е приема сватба, няма сватба. Кой ще да при сватба? Баща не е, майка ми е с един крак. Не си пет деца, бяха, те бяха по-важки от мен, аз най-голямата и той най-големия. Кой? Кой ще помогне? И така, без я така я, нищо не имаме, нищо, ни той, ни аз. Той не имаше къща, я не имам шиист, нищо. И така, посяк нещо едре имаме. И така имаме ця, всичко имаме, здраве ги няма. Тази си не за вас, тук имаш лъжич, който е чист иначе. Тук има лъжичка. Тук ги махнем. Това за вас. И пожелая добър апетит. Нашето време е друго, сега друго. Най-много ми липсва младостта. По бира, по нивите, зеле имаше, бирям зеле, а дяме, това дяме. Докато нямаш тогава струве. Сега книжката ли лишвам към децата. Сега да дискусвам сега. По нея едно време така го нямаше. Не бе ме среди в сутинката, не бе ме среди бомбона. Нямаме. Нищо е така. Кой има домаш, това дяме. Трано, качамак. Знаеш ли качамак? Знаеш ли така? Я бях по нивите, ряха, овчарка, тези мекер. И бях тогава беше така. Я излявам да заварте по село, срещаме там на вода, чешмата такова, стомни. И дума, айде, тази кръзвам, стига толкова. И хватя за ръката и ай. Каже, че плака, каже. Аз ще съм плакала, но и кри. И дойте. Ето да видите къде ще бяй ми. Ето да заповядате. От нас ме тук тогава, аз му стигнали къс квидри, когато това тя крипата е тук на мене, път па съм паяс тук, те една друга приятелка, а това са не едната, а това са па други. Е път па когато съм бил комсомолец. Хубаво беше си, все хубаво. Човек, що има здрав, все хубаво да знаеш. Това така повече път да ти кажа по наше и по ваше все едно. Повече живиш, повече грях да сбираш. Трябва да не правиш лошо си. На комуиш, е след така и нашите млади. Комуиш, помогни на някой човек. Виж го, сурмаш човек да го помогиш. Не да го откърдеш, не да го шпионираш. Това лошо да си. Не да го биеш. О, си помагаме. Да дадеш нещо, а всичко си за садъка да го дадеш, да зачува Аллах, да кажем, али Господ, той е един. И во си ручи буса, под буса, айца смеятва. Ми любов, от това по-бол няма си. Благодаря Аллах или Господ, и вие така да обув любов да взимате, жените ли си, като да живите толкова години.